Добър вечер на всички. Благодаря ви от името на Утраварна, че пропътувахте толкова километри и положихте толкова усилия. Всички сте уникални. Благодаря ви. Това се получи, може би, най-посещавания турнир до този момент. Не знам. Поне според мен е така. От гледна точка на организатори мога да ви съобщя, че сме направили една голяма крачка напред относно турнира Синьо лято. Турнира Синьо лято вече не е просто събиране, не е просто събор. Турнира Синьо лято е юридическо лице и с това смятам, че е много повече възможности и ще ги постигнем. Благодаря на всички. Турнира е регистриран официално като юридическо лице с нестопанска цел за обществено полезна дейност. Това е.